Много съм щастлив, че днес така тази пъстра столика, която направихме тук около, е изключително, изключително динамична. Това са хора с достоинство, които аз толкова искам да те да присъстват с своето достоинство и с продуктите, които правят около нашата трапеза, че не мога да ви обясня колко се радвам, че всички са тук. И всяка година ние си поставяме все такива едни цели, искаме да има повече продукти, искаме да има повече горди производители, искаме да дойдат от различни места. И не знам дали успяваме да постигнем тези цели, но екипът ни е така сериозен. И ще помоля кмета на Тетевен, така да си поговорим с нея, нали, за това дали пък успяваме да постигнем целите си. Госпожо Бойчева. Здравейте и от мен. Добре дошли на всички участници, на всички гости на днешния празник. Обръщам се и към жителите на Черниговци, защото наистина за четвърта година те са домакин на това прекрасно събитие. Мисля, че вече 4 години така може да твърдим, че то става традиционно и със всяка година все повече хора го посещават. Виждаме, сменили сме и терена. И това, което днес искаме да направим, е да отдадем значимото на един традиционен домашен продукт, домашно касиране, продукт, който наистина ни връща към нашите традиции, българските традиции. И всяко къщо от това сиране, което днес виждаме и днес ще опитаме, съдържа в себе си духа, любовта на майсторите, още от създаването на рецептите, през годините, през вековете, тези, които са поддържали традицията до днес. Така че днес на този форум не само ще опитаме различни видове сирена, но мисля, че тук е мястото като връзка между минало и настояще. Ще има иновативни идеи, които ще бъдат показани, ще има съвременни начини на приготвяне на традиционните домашни сирена. Въобще програмата е много интересна и мисля, че хората, гостите ще се забавляват. Така че благодаря на всички, които участват в организацията, специално на господин Цветан Димитров, който е двигателя на това събитие от 4 години на Сърбия. Здравейте, приятели! Изключително ми е приятно да ви приветствам с добре дошли в село Черновик на традиционния празник на домашните сирена. Гордея се, че точно тук в Черниговци се произвежда вкусното зелено сирене, признато от световната организация Slow Food за уникален кулинарен продукт. Зеленото сирене е едно от трите плесени сирена в Европа и единственото плесено сирене на Балканите, което привлича много туристи в селото ни, в страната и чужбина. Домашните сирена винаги са били част от страната на местното население. Местната кухня винаги е съпътствала живота на хората през годините. Чрез старинните, традиционни и местни ястия, ние сегашните българи търсим корените си. Водени сме единствено от желанието традициите да се възраждат, да се запазят и да се предадат на поколенията, защото единствено чрез възраждане